Здравейте, видите отново с нас. Геймплей БГ. Втори епизод на двойно оцеляване. Виждате, че сме се преместили. Първо, понеже някакви хакери не огрифаха къщите, т.е. барогата аз по къщите. Второ, какво бях объркал там на фрапса. Аз съм си помислил, че снимам, пък то съм забрал да го пусна да снимам. И събрахме доста работи. Та в другия епизод вече ще построим друга къща. Петьо, ще построим друга къща. Това е временно. Нали, Петьо? Да. Абе, Петьо, стига е! Не, така аз го правя за по-хубава украса. Просто ще сложим така за хубава украса. И... Абе, не за просто, нали знаеш, като духа вятър да... Да, украса. Мазолостиш тук. Няма, да си да не. Чакай. Да, събрахме доста работи. Ето, направихме си 10 честа. Доста въглища събрахме. Много айрон събрахме. След това... пак въглища. Диаманти събрахме общо 17. Стъкла си направихме. Табелки си направихме. Кожички и... Аз набрах много дърво, за да... Както и аз. Да, нали, за да преместим, а пък Криса Докс, т.е. Петьо. Да може да се преместим вече. И всъщност аз имам, чакай, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 стека дърво. Чакай, ще ми покажа откъде взехме айрона и такова стати. Добре, ето я да и аз задода, защото нещо май няма. Ти си го запомнил, бе? Не съм. То не е там, бе, то е тук. Где бе? Ясно къде гледам. Ето, направихме се тук тунелче. Тук сложихме факли. Те тук вече продължават доста надолу. И открихме мина, от която взимахме такива, събрахме един стак, такива оградки за... Кажи го да е за... градинка. Което ще се направим другия... Диамантите ги намерих малко по-напреди. Сега ще я покажа. Аре, къде си ти? Нещо не той знам. Не помня точния път, но ще се помъча да си спомня. Нещо не мога да открия. Аз всъщност имам вече два... Аз също... Бях минали от тук. Тук вече не помня на къде тръгнах насам ли беше насам. И ако искате в описанието да ви дадем линк към един хак, деца казва Hexray, който може да виждате през... да виждате рудите къде стоят. Да, няма да го използвам да го снимам, но само ще демонстрирам мишата да имам линк. Ето как действа, когато насинете Х, т.е. кратко българско, се виждат всички руди. Ето, виждате рудите, въглищата, диамантите и тъй. А пък когато натиснете Р, виждате къде има честове. На тебе става ли ти? На мене нещо ръкът не ми действа. На мен ми действа. Ами, Мишо, аз имам всъщност доста дърво, вече може да направим... Прилеп. А, не. Теле. Не. Да, глава на прилеп. Оле, бас, якото. Аз какво ще я ти кажам, бе? Ах, те пажи на окане, бе. Какво ще я ти кажам? Не ще я ти кажам. Викам, аз вече си имам доста материали, дърво, градки, може да направим градина, но викам да се преместим там. Оле, тук намерих някакъв път надолу. На стъпалца. Между другото, убихме... Мишо, какъв е този път? Убихме доста прасенца. О, айран. В прасенца убихме много кравички. И сега като напишете кит не уби или какво беше там? Да. Ето, като напишете кит и виза такива. Не уби дали уикли, поне на нашия сервер. В миналия епизод бяха различни, но сега ги смениха. Това е различното. Аз се прибирам къщата и вече отивам да търся място за това. Мишо, ако искаш вече да знам, аз имам материали, оградки. Аз вече отивам да търся място. Изчакай само, аз ще бъда в къщата, изчакай се телепортна и
Да търсим двамата. Аз ще ти кажа кога се сетнеш там на новото място. Цял ще ни дей. Добре, ама дай да те следвам. Аз мисля, че те видях. Някой да цели. Ето това, ето така. Няма го закачаш, идиот. Идиота Карл. Идиота Карл. Аре бе, тук пък е това на спална басиганото. И се качихме сега. Има някакъв друг. Чачо много ма дразни, Има някакъв друг. Къде бе, къде си ти, че аз тук не мога да се скача тия стъпалца? Двама са с брони и мечове. Ама хора ли? Да. Ама бият ли та? Не, ама гледам да стоя далеч от тях, що ще загубя всичко. Тия интервали не е много ги мразя, брат, телепортират се точно когато ни трябва. Ма те май ако не ги нападаш, не те нападат. Не, напротив. Аз къде се телепортира, брат, много надразна тия интервали, брат. Оле, ти кой си бе, къде си? Аре, гледай го. Ти си горе, нали, оня? Да. Там има едни двама. Дали, ето ги. Ела, ако искаш да заобиколим. Но точно, по-добре да не ходим там. Къде оня е дърман. По-добре, защото... Отка е педал тук. О, вещица! Къде бе? Убий ако искаш. Ще можеш да ми дадеш един меч, моля та. Оле, да, ето, хвърли за тебе. Ето тук. Ето го. Взели го. Да, мерси. Сега ще го оправя с този. Вещицата да я убия ли? Оле, тя ми хвърли някакви полшанки. Да, и да натрябва оставаш на половин сърце. Аре? Аре, някакъв скелет на трепитка, брат. Гледай го. Майка че е, бе. Аре, бягай, бе! Гледай го, бас педала. То скелет много дразня, бе. Майка че оттъргана ще е, бе. Оле, аз съм на 2 сърца. Храна имаш ли? Да, ама ти от натравянето. Брат. Аз се напълня, чакай, аз стоя на едно място. Моля да убий го. Аре, ти във майката, бе. Аз стоя на едно място да се напълня. Чакай, ма, моля та. Между другото, това са изживите, които ги наричаме. Не, ние така им викаме. Колко са тия, бе? Бас. Але, он е с новия лък, вземи го. Кой, бе? Дето он е скелет, дето го такова. XP. Аз не че ще върти левел. Ти? 12. Ти си доста напред. Аз бях на 30 и умрях. Аз бях на 24 като умрях. Къде си, бе? Аз сега тук ми търся местен. Ти нагоре ли тръгна? Ко? Ти напред ли тръгна? Видях те. Видя ли ма? Да, ето толкова сме далече ли, бе? Да, някакво хубаво равно място, брат. Няма такова сега ти чисти някакви такива. Примерно... Ама няма да е в дупка. Не, къща, бе. Аз викам пак дупка. Не, той колко втората, 1-2-3 дена да оцелем там, колко да ни съберем материали, защото няма как за един ден да съберем материали, ако някой те уби, губиш всичко и трябва да почнеш от начало. Да. Той най-ганто. Заради... Не те прави. Чай сега да определя. Аре, брат. Чезва е, бе. Удари мене. Някой мене ме удари. Зомбито. На така ще се ме убива. И тебе ли? Много мразя малките зомбита, точно за тебе. Мъничките, маганото е, че те са много бързи. Да. Ама на по-старите версии на Майнкрафт няма. Знаеш ли? Чакай, между другото аз пък Simple Team. Името на сервера е Simple Crafts. Тия да видят дали тук ще стане добре. Тук ли? Не, няма да стане, много е тясно. Аре бе, бас тъпто. Че ние те с често ще ги пренасяме един ден.
Ето аз съм само един чест. А, да, тук напишем сега такова. Още не сме се сетнали тук, нали? Да. Еми. Проблема как ще го открием мястото. Еми, един ще седи тук, пък другия там да се телепортира и тъй. Сега разбрали сме се, Да, тук има гора. Бягай, бе. Лоша мама! Бил го преди тебе. Когато убивате зомбита, крипари, скелети и такива, ви дава пари. Не чакай да видя колко пари има. Като напишеш, той дърво е много яко. Аз имам... Але, той тако с оранжево. Да, той е много яко дърво. Аз даже не го завлязах. Добре, бе, такъв зомби ще гръмни. Да си има бърз в устата си. Ако искаш посъбери, защото е рядко. Але, той къщата. Аз вече имам 22. Тото е по принцип е доста рядко. Чудя се как такова дърво ще има такава гора. Как ще го има в такава гора, брат? Да. Тото и дърво пак стават някакви дъски, обаче какви? Оранжеви. Аре, тук спални има бас тъпто. Какъв спалн, бе? Спалн, значи когато не мога да чупиш. Или резиденция. Резиденция, де? Когато си от кралството, значи има спалн. Чакай, тук има бяло дърво. То от бяло, бели дъски ли ставаха? Не, брезово, нали? Някакво такова бяло с черно. Бреза. Да, че е бреза, така си. Получава се такова нещо като бяло дърво. Да, бели дъски. Значи ти събереш, нали, 16 такова дърво от джунглата, значи имаш един стак дърво. Да. Ако събереш 64 дърво от джунгъл, нали, дете... 4 стака. Нещо не те виждам. Аз толкова ще ми стигне. Аз още търся. Чай да видя едно нещо. Броня ми даде тос. Ти духа на лагер. Един епизод. Я че да видя, ти колко пачки каза, че имаше? Аз имам 169. Аз имам 109. Като направим къщата, отиваме за шопинг. То какво трябваш да пишеш? Аз ще го напиша там в скайпа после. Хората трябва да знаят сега. Офари, чай. Пишете той ларп шоп, но без точката. Той пишете и отскате ентър. Това е. А пък искат да видите ларпове, те пишете ларп, наклончерта ларп и те влизат много. Enchant, event и такива. Ако написам само лар, какво ще стане? Ларп. Ларп. Не, ларп, не ларп. Ларп. Мисля, че избрах някои местенци. Да, избрах такова. То ми излезе армор, балки, ефект. Ето и за какво е? Напишеш ларп и името на той и ти отиваш там. Аз не е да разширяваш, а не си избрах. Аз не знам къде си. Телепортирай се. Ами напишу не. Не трябва да напишеш. Да, чакай. Чай тап, да те намеря тебе. Ти беше херо. Минах там. Ето. Пратих. Ще разширя тук мястото долу-горе за къщата и вече мисля да спирам писа на Петьо. Що? Иди да знам. Не се говори на ла. Че сега тук да разбира тревата. Аре бе, телепортно нема. Чакай, аз забравих. Сори. Пак ли трябва да го изпратя? Не, ти сама се телепортира. Телепортира ли са? Аз май мръднах. Реално. Дай пак.
тъп. Топ. Но, Аре. мен де да мърдаш. Пак червени букви. Аре, ето. Е, тук ще бъде. Де? Трябва да го махнем еки. Кое? Аз нямам такос. Еми, вари в къщата и там, нали, на пешеход и аз просто ще приема. Чули? Аз мога да пренеса моите работи, но там ще бъде в къщата, пък после обратно. Аз тя в къщата ми. Добре. И какво да направя тук? Вземи си лопата да разширяваме. О, тук има 10 такос от печката. Ти имаше 8, аз си дадам, аз си ги спеках още 2. Аз нямам лопата, трябва да се направя. Имаш ли диаманти? Сега не съм правил диамант, съм правил желязо. Това пак става. Само така диамантените лопати, кирки, такива издържат най-много. Добре. Аз ще го разширих. Почти съм готов за разширяването. Аре бе, ако са тия дупки да ги правя. Я сега. Я че аз стои дърво да го такова. Сега тук ще го поизравня малко. Че аз трябва да хапна. Аре да, но яки се получават дъските. От той дърво, ама дед го събрахме. Да. Аз имам 2 стака. 2 с яките. Ма, тому кафяви, нали? Не, нещо като оранжеви. Те сме бе. Да. Аре, още малко ще го... 8 въглища. Арте. И тук малко такос. Да са телепортнали при тебе? Ти казваш, аз не мога кажа. Тук ще играят доста стака камък. Много стака... Аз мога 2 стака пръст. Защо ще трябва пръст? Да го запълвам неравното дете. Аз имам 2. Айде, телепортвам се. Аре бе. Чик. Пш. Ето ти, къде ще бъде последно? Ето тук, Да бе, виж колко бъде широко, брат, има място за 2-3 градини. О, да, знам. Ама ето с дупка. Къде бе? Кажи ми къде има неравности, аз ще ги закрия. Ето тук, вече излязох от нея. Ела е тук, бе. Чакай. Не мога да виждаш. Там. Ли бе? Да. Ти сега... Ще бъде, тъй. Просто отгоре го запълни, бе. Чакай, къде ще бъде? Аз пък бързина ли имам? Да не си пил по-шанки, бе. Не, бе, защото изведнъж много Аз бързо. днеска, брат, само се бъркам. Пил диаманти на бас, брат. Доста равно стана. Добре, че имаме наблизо гора. Да, тук има доста дървета. Аз все пак ще го запълня тук. Защото той е грозен. Грозен или грозно? Грозно казах. Така грозен. Грозно казах, бе. Така грозен, бе. Какво ми цъкаш? Ами, какво си цъкам?
Ще има доста да запомня, чакай. Аз имам още един стак пръст. Ма по-шкал така беше направил една къщичка от пръст. Да. Що не е къща, то приличаш на спирка. Ага, наистина. Чай се откъде да го направя. Те ми оли не са чувате, бе. Не от мене. Не от мене. Тук, брат, яш как го разширихме. Да, но як са. Аз, когато ми трябват ненужни работи, копай на дълбока дупка. Абе, за кой не ми ги дахаш? Чакай. Пари. Ти бас, брат, тук ще имаме да направим. Значи къщата долу-горе, вижте сега как ще бъде. Ще ме направя основата само и те. Ама няма ли да бъде от дърво? Не само основата от пръст да видя нали, колко място общо ще има. Ама искаш да бъде как на 2 етажа. Дали един 2 етажа ще бъде. Тоест едната да бъде малко по-тесна, т.е. малко по-тесничка, обаче по-дълга на 2 етажа. Не бе, абе, ти колко дърво имаш? Колко стака дърво имаш? 11. И с нея 13, значи. Още колко стака имаш? 13. О, брат, ние ще можем да направим 10 етажа. Ти колко имаш? Аз имам 6 стака. Еми? Примерно, ако... Това е така, примерно... Ете. Ще бъде ете основата, чакай сега. Ние го заравнихме, добре. Ето виж сега, долу-горе така ще бъде. Виж, ела да видиш. Чакай. И ще се направим на басейнче. По-нататък ще направим. Значи, други епизод, като направим къщата, Петя аз отивам на шопинг. Що? Ще ни трябва обсидиан, бутал за кенефа. Бутал, ръчки, такива. Какво друго? Обсидиан ще ни трябва за портала. Какво друго? Ще купим цветни стъкла. Не стана обаче за 10 минути, не стана. Говорих така човек, няма какво да кажа, разбираш? Ще ходиш на шопа? Не, аз казах, като направим къщата чак. Що сега кажеш, ще ходиш? Не. Петю. Да. Аре, казвай на хората чао. Еми, чао. Чао. Ще се видим в другия епизод.